Благодаря ви, уважаеми дами и господа, скъпи домакини и гости. Thank you, ladies and gentlemen, dear hosts, dear guests. За мен е изключително удоволствие и привилегия да открия това изложение, което е една запазена марка. It is a great pleasure and privilege for me to open this exhibition that is a trademark. Марка, налагана в продължение на 19 години, и марка, която днес, отново въпреки икономическата криза, е събрала всички ни тук. Ние имаме своите конкурентни предимства. Имаме прекрасните си природоклиматични условия, имаме дългогодишните си традиции и най-важното, имаме осигурения финансов ресурс за това. We have every prerequisite to hope and believe that this is going to be the case, because we have many competitive advantages. We have an excellent climate, we have all the prerequisites for a good trade and the financial resources to be successful. Само в последните 2 месеца над 760 милиона лева влязоха в българското земеделие. Пожелавам ви ползотворно изложение и дано след неговия край вие си тръгнете по-обнадеждени. Благодаря ви, на добър час. I wish you a very successful fair, and I very much hope that after it is closed you take more hope in your hearts. All the best to you. Господин министър, заповядайте да прережете лентата и да откриеме Агра 2010. Czas